Hold up. Здравейте, приятели, аз съм Тодор. Давай по-точно и днес ще си правим кефът. От тук кукълчето. Така напред ще напишем бла-бла-бла-бла-бла и ще видим какво ще ни излезе. Бла-бла-бла-бла-бла. Има нещо такова. Това следи... ти ми го лапай, Гле, само средни пръсти се показват. Това средни пръсти ли са? Не са. Средни пръсти. Два! Така хора. Тези тъпи хора изчупени. И какъв е той сега? Бла-бла-бла-бла-бла от Catch News. Така. Хора, ваше, надявам се, че се чао.